Млад мъж попадна под ударите на окръжната прокуратура в Търговище, след като под карантина причини смъртта на брат си в катастрофа. 18-годишният Орлин ще бъде привлечен като обвиняем за две престъпления. Това ще се случи след изтичане на срока на задължителната му изолация. Тежкото происшествие е станало тази нощ, малко след 2 часа на пътя София-Варна до кръстовището за село Презвитер Козма. Без да притежава шофьорска книжка, мъжът седнал зад волана заедно с 16-годишния си брат. Наляв за изгубил контрол над колата, навлязал в дясно и се блъснал в крайпътния скат. Така причинил смъртта на момчето, което пътувало на задната седалка. Отгоре на всичко, Орлин трябвало да е под карантина в дома си в село Беломорци, след като на 24 април се прибрал от чужбина. Тестът с Дрегер отчел незначително количество алкохол в кръвта му, 0,22 промила. Пробата за наркотици била отрицателна.